Здравейте, приятели! Днес много е розово около мен, бебешко розово. Ще си говорим за бебешки албум за момиченце, който е с по-малки размери от традиционният албум, който до момента сме ви показвали, защото неговата идея, освен да съхраните вътре снимки на вашето детенце, да можете да запишете и някакви важни моменти от времето, през което полагате грижи за неговото отглеждане. Стартирам с първата двойка странички, където има прозрачно джобче, в което да поставите снимката от видеозона. От другата страна има две картончета вложки, на които или да напишете текст на бялото поленце, или да залепите снимка, както и на другата страна на картончетата. Ако по време на бременността сте били много стриктни, много изрядни и сте си водили записки на някакви бележки, спокойно можете да ги добавите в това джобче или от тази страна. Тук се погрижихме да ви дадем възможност да сложите и някакви други дребни записки. Нещо като думички или каквото на вас ви хрумне. Отварям тази част, за да ви покажа, че тук отново има места, където да залепите желаните снимки. Продължавам напред, където разлиствам другата двойка странички, където има тази невероятна сгъвка. Позициониране на хоризонтални снимки, нанасене на текстове на другите пастроцветни поленца. Затварям по този начин и продължавам напред. Тук отново има такчета, на които да запишете нещо. Отварям, за да ви покажа, че тук се позиционират снимки или отново текстове. Много писане в това албумче, дневник. Много нещо. Продължавам напред, където отново представям позициите, предназначени за снимки. Текстове отстрани. Например, ако прецените, че до третия месец има важни моменти, които искате да съхраните, спокойно можете да поставите снимка на вашето детенце, а отстрани онези важни думички, които искате никога да не забравяте, а точно обратно. Разлиствайки това албумче дневник, винаги да си спомните за тях и да се усмихвате. Следващото джобче отново е с тези вложки за снимки, думички или някакви важни моменти от отглеждане на детето. Но тук обръщам внимание, че ви подготвихме една друга изненада. Скрито джобче, от което издърпвате тази вложка. Отново за снимка и текстове от другата страна. И бързам, за да отида към последната двойка странички, да ви покажа, че тук отново има картончета за залепене на снимки, писане на бележки, но в това скрито пликче сме ви оставили още нещо интересно, което е свързано с най-важните белези, свързани с вашето дете. А именно място, където да напишете цвета на очите, да напишете цвета на косата. Съответно, как се казва вашето детенце, защото предварително ние не знаем как се казва то. Да добавите датата на раждане, колко е тежало, колко високо се е родило. А тук, на следващото картонче, в процеса на неговото отглеждане, да си запишете неговите първи думички, кога е поникнало първото зъбче, кога за първи път се е престрашило да направи своите първи крачки и на последно място, какви са неговите любими играчки. А вие много добре знаете, че при нас има голямо разнообразие от играчки, от които можете да изберете това, което на вас най-много ви допада, за да направите една невероятна, вълшебна, картонена приказка. Именно в това невероятно албумче, като добавите една текстилна играчка, която вашето бебче да гушка по време на сън. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!